в моето чисто видео на този футбол, където разтъкваме с Гошето. Гоше, какво ще кажеш, Гоше? Добър ден, само да кажа, че не съм в играта в момента, защото ще качвам видео, но все пак нека да спределя при Калян. Точно така. Отивам в Жуниор, където Калянчо е там. Айде, продължава да ми лаги играта. Ти няма да искам. Пич, играта ми лаги, брат, съжал. Не ми лаги играта. Камерата е некадърна. Какво става с телефона ми? Ма ти играеш ли в момента? В играта ли си? Да, бе. Погледни, какво му става на телефона? Пич, нещо му стана на телефона. Ти играеш ли си? Не стана, който и нещо. Ти не си при мен, защото ти не си при мен. Да, знам, лефнал съм. Защото буквално, пич, тая игра много лаги. С телефони, с телефони. Добре, брат, ще си рестартирам телефона. Айде, аз ще затворя, ще рестартирам. Вече аз ще рестартна телефона. Айде, аз ще рестартна телефона. Вкара и това е 2-0 за... Брат, не! Защо? Добре, защо не обискам ти на врата си какво там трябва да ходя? Защото тук се рестартираше телефона Гай, затова не ви снимах, защото Да, около много ми лагаше телефона. Май сега е време да джоймам там, където е Калянчо. Аре бе. Добре, аре. Също каза, абонирайте се за Калян, ти в играта ли си? Да, ти си в играта. О, фак, аз съм от белите. Искам да съм от португалците, пич. Португал! О, играта не ми лади. Само Португалия. Ма това не е нормално. Брат, как може този да е толкова голям кривак? Тук да малко да вкараш. Някой център, може би съм чета. О, тук как ги отдриблирах. Отдриблирах двама. Дрибъла ми е добър. Брат, не мога се навъзва майка на скоро. Ама сяпа и това за ходенето, брат, ще ми блокира, да. Ще ми отказва. Брат, само мачка ти вече нагъл тази топка. Чут!
Намесен на защитата. И това е гол! Какъв е той идиот, бе, брат? Бас идиота, наистина. Да, брат, вие сте петима, ние сме трима-четирима, брат. Как? Погледни. Още един. Идиот, идиота. Идиот си, идиота. Аз как ли? Пас наш. Защо ми храниш удара, бе, идиот? Този е голям идиот, брат, честно. Постоянно ми краде ударите. Един шут не мога да забия като хората заради тия идиоти. Еми, загуба, това е. Добре. Не, гайс. Чи колко гола имаш? О, не знам. 9 гола. 9 ли? Ти имаш 9 гола. Да, добре. Да, имаш Да, добре, 9 но гола. за първа игра. Аз имам 20 гола. Бах готово. И 2 златни топки, брат. Аз имам, да. Една златна Моля топка. тъп един отбор. Една златна топка и една златна. Стига, бе! Бас идиотите! Има по-скъс в един отбор, буквално. Не. То дори не се и намеси, брат. Какъв идиот трябва да си. Пак идейва. Пак аз трябва да ходя на миризливата врата. Добре, спасяване. А друга ли беше, Гоши? Отиде там. Как топката отиде там толкова бързо? Какво? Кой каква топката? Ти видя ли топката с каква скорост се движеше? Този пропусна! Идиот! Пас! Браво, бе, мен! Знаеш, няма да спрата да отида в тъпата му. Знаеш, че само в атака никой не иска защита е хубаво, бати, аз сам цар. Сам играя това. Да, бе. Негри. Точно. Пака нига. Баси негрите. Ай, като стоите поне в атака в край. Бра, копра е нашия, бе, пич! Аз си трябва да върша всичките работи. Баси идиота. Ай, вкарвайте, давам ви хубави пасове. Давам ви хубави пасове. Вкарайте един гол. Някой да се прави защита, и това не е. За малко да вкарам. Айде пак. Foarte grazie, serie. Extra time. Гоши, видя ли го това? Да, наистина. Пъсти, че ме стока, брат! Какви са тия съотборници? Чакайте, бе! Много е тъпа тая игра! Кого е допуснал това на врата? Ще те поискаме за трансфер. Съд за дух! Давайте, моля се, вкарайте някакъв гол, да имаме 2-0, да е сигурен матчът ни. И това е! Стане победа за нас. Просто, Гоши, как е? Играта ми бъг! Заради
Значи да се изнервям! Един борли сме, не. Се изнервям! Има. Коста, Нищо. Вече сме добре. обаче гощето не съм сложил на всички, не ми се отговорите. Как малко, Гошо? Идот! Бегай, бе! Няма кой да оправи тази защита, брат. 2 в 2 сме буквално. 2 в 2 сме буквално. Не. Аз просто не мога да повярвам. Ще го има на шорт! Аз не мога да повярвам. Брат, каква е тая игра наистина? Малко, брат! Няма да игра тази игра! Левкам! Няма да игра тази игра, брат! И то баси нуба! Моля се бе тази игра! Какво спасяване! Още някаква се присъединика! Няма, брат! Няма да игра тази игра! Буквално баци се в моето канал. Не аз си вкарам автогол. Мале, писал, Янче, ти толкова си вкарам с автогол. Баси идиотите в тази игра. Чай, аз си вкарам, да, отидем си вкарам, не ме интересува. Няма да игра тази игра. Ужасна е. Да ти еба мамата смотана. Ай, писи майката. Какви са тия идиоти, бе, пич? Пълни гадняри! Не знам где съм изпълнил. Майка ти да еба! И пак не сме в един отбор! Да. Какви са тия идиоти? Накрая ще лефна от тая игра! Накрая ще лезе по-част тая игра! Не, брат! Кой ще стане в тази защита? Кой ще застане в тази защита? Не, левкам, няма да игра. Това е бисимо. Няма да игра. Уа, Гошето лесно, нали? Кой ще влезе да играем, бе? Няма да игра, брат! Няма да игра тази игра! Ужасна е! Единственото само един гол да вкара.
Гоше, разговор. Гоше, в разговор ли си? Да, в разговор съм. Това се нарича спасяване! Това се нарича спасяване, гайс! Ето това е спасяване, хубаво спасяване, наистина. Това много ми хареса. Там как скуч ги спасих. Добре. Аз не съм на стика, добре. Пич, не, наистина. Какво по дяволите става? О, семифинал 2 е това, дето играхме до сега. И успяхме да победиме. Не, много късметали. Сега видеото, сега аз не мога да кача видеото. Не мога да кача видеото па сега. Не, бата идва. Не, няма да игра. Не, по-спочне аз снимам. Финал, виж ще получа пак вратата, да вкара ръката за златната ръка. Не се знае. Добре, брат, тази топка буквално аз се пръгна в края и тя влиза. Буквално е така бях, скочих и тя влезна. Как става това буквално? Ако имам да попитам. 1-1. Той скочи си е доста. Питаш ли ме мен, брат? С някакви идиоти да играе. Изцяло наглост, дори видеото ми да не може да качи. Абе, моля ви са 2-1, бе. 2-1 вкарайте, бе. Айде, бе. Мърши ми щастни. Не, аз просто не, отказвам се. Това се отказвам. И сега пещрана, много да вкарвам голове! Що тъпто видео? Въобще нищо му стана на видеото. Ми да, не може да се качи, брат. Ние сме с един човек по-малко, мисля, че пак. Но сме равни, моля ви се вкарайте гол! Ще вечерпа дъвка с коса. Ами аз ще играя на друга игра. Гол ще снима на друга игра! Не, няма да снимам. Няма да снимам друга игра. Да. Играта! И ми лагва играта! Това ще покажа! Гоше, правилно погледайте, Гоше! Да. Спечелих световната топка, буквално спечелих ръката за вратаря и спечелих и другата златна топка. Всичко спечелих! Гайд, благодаря, че гледахте. Хубаво, да бъдеше подобаващо.
Това беше от мене. Чао!